Мале, Тонка, как така си излезна от стаята, бе? Направо трябва да обърна нещо. Как така си в коридора? Да, в междучасие сме и ям се сандвича. Парното работи ли? Да се затопля малко газа, че измръзнах от студ, направо не знам що. Човек. Направо не знам как го ядеш този сандвич. Това, ако аз го изям, така ще ми се лепне за газа. Ти си знаеш. Човек, излиза ли се да пуша една цигара? В този студ хич не ми се излиза. И освен това има само 3 минути до часа. Ето, аз съм супер бърза, айде, няма да закъснеш за час. Хубаво, зарежи. А с какво ти е сандвича? Човек, видя ли на Биляна новата снимка? Направо не знам какви сте леопардови щампи, супер зле това момиче. Човек, ако знаеш, че ходиш до стола, ще ти кажа, на мен вземеш един. И да ти кажа, днеска ми дойде цикъла. И сам е толкова тъпо, нищо не мога да правим с Георги. Освен ако не направим като ония път, когато Тонка ти домашно по химия имаш ли? Добре, виж тая от тази клас. Толкова ще да е хубава, ако свали 5 кила и просто си остави при тона да израсте. А ти чули новата песен на Емануела? Не съм. Чакай, теб ще питам сега, гледай. Кой лак да избера? Тонка, ще ми напишеш ли една бележка за вчера, бе? Там ова или каквото измислиш?